Здравейте хора, в днешното видео ще пътуваме за Созопол и сега ще ви покажа какво има в моя куфар. Тъй като днес е моя имен ден, мама и тата ми подариха ето този куфар, който е много готин и доста работа върши. Като цяло за първи път ще пътувам с него, тъй че нека да ви покажа какво има в ето този куфар. Сега го отворих. И нека да ви покажа какво имаме. Значи, първо ще включаваме ето това. Имаме чорапи на Nike. Тук отдолу имаме комплектчета. А това е чанта Wash Me, в която, когато моите дрехи вече са носени, и ето тук ще си ги слагам. Това е от Shein. Мисля, че около за 1 лев може би беше това. Сега ще ви покажа друго какво има. Имаме също тази кърпа, която също е от Shein, за някъде 9 лева, мисля, че беше. Тук имаме бански, тук очила, тук има свичър, ако стане студент, тук имаме бельо, тук са комплектите всичките. Това е кърпички. Ето тук също се отваря. Така, тук имаме козметика, като например парфюми, очилата ми са вътре. Чакайте, че друго не знам какво има. Четка, паста за зъби, слънцезащитен крем. Тук имаме една много готина шапка. Тук имаме такова за лекарства. Въпреки че в хотела си имаме медицинско лице, но обаче аз по-скоро мама реши да си взема за всеки случай. Тук имаме обувки и джапанки, естествено. Сега ще ви покажа какво ще си вземам в автобуса. Ето тази чанта, в която има храна. Тук имаме гребен, който ми подари моя фризьор Елвис. Тук зарядно за телефона, портмоне, очила, медицинско, слушалки и така. Това ще бъде за сега. Ако мога да ви снимам в 4 часа, когато тръгвам, защото аз не искам мама, по-скоро не искам тате. В смисъл, искам да си вървя сам с куфара и никой да не ме изпраща, но ще видим. Защото ако мога да ви снимам, ще снимам, защото ми е малко такова пред мама и тате, като те ме изпращат, да снимам. Така че това е за сега. Чао! Здравейте хора! В днешното видео ще пътуваме за Созопол, тъй като аз ще отида на екскурзия, или по-точно на море с училището, и сега ще ви покажа какво съм си сложила в багажа. Другото, днес имам имен ден и затова мама и тата ми подариха ето този много готин куфар, който събира мега неща. Си оправих багажа и сега само ще ви покажа какво съм си сложила в него. Значи имам една такава чантичка, която пише Wash Me. Чакайте да ви я покажа. Ето Wash Me. За да може мръсните дрехи, които съм ги използвал, да си ги слагам в тази чантичка. И след това ще си ги сложа в куфара, когато си тръгваме. Следващото нещо са чорапи на Nike. Имам кърпа. Имам също комплектчета дрехи. Свичър, ако стане студент. Тук са ми банските. Тук белото. Там имам... на секунда да ви покажа. Тук имам
кърпички и четка и паста за зъби. След това тук се отваря един цип. Така. Така отваряме ципа. Тук имам обувки. Тук имам, ако нещо стане, въпреки че в хотела има медицинско лице, но в всеки случай имаме една много готина шапка. И козметиката. Като парфюми, шампуани, такива неща. Сега да си подредиме тук куфарчето. И да, в 4 през нощта аз ще стана. Ще се опитам да ви снимам. И да, ще се опитам да ви снимам. И ако нещо, може и по време на пътуването да се включа. През нощта тръгвам. И ще бъде доста готино. И тук също имам багаж. Тук имам портмоне, зарядно, очила, медицинско. Тук имам неща за по пътя за хапване, ако нещо ми се прияде. И така. Добро утро, хора! В 9:30 ние сега пътуваме с Стефан, който е моя приятел. И пътуваме за Созопол, както знаете от предишното видео. В момента сме в село Езеро, където е близо до не знам къде. Просто така ми показва локацията. Ние все още пътуваме. И нека да ви покажа какво виждаме ние от прозореца. Ето тази клетка. Буквално нищо, освен едни поляни. Пътуваме и ще се включа по-късно. Купих си някакъв вентилатор, че от китайския магазин. Работи на лилава батерия. Не знам защо, въпреки че си цветая. Също така има 3 степени. Въобще даже не знам дали ме чувате, ама цветая. Струваше някъде около 11 лева. Сравнително силно духа, но не се използва за такива неща, които може би някои от хората ще си помислят. Даже и светка. Китайска работа. И това е за сега. Баси, нещо тук взе да изпуща. Па се паникьосваме. Не знам, нищо не пуши. Ще станава, брат, нещо си трябва да сопреме. Чекай да събираме багажа, ако нещо. Право... Въобще не знаеме какво стана. Ще спираме на никаква бензиностанция. Кой се вика тази бензиностанция? Кой беше кой? Не знам сега. Така. ОМВ. Ай, се че ви се включва. Хора, нещо седалка тази изпуснала. Ще запреме на бензиностанция ОМВ. И в момента децата отидоха до туалетна. Така за малка почивка. Се, че видим ще стане от нещо седалката на шофьора изпуснала. И явно няма въздух нещо и не знам, може да смени седалката или не знам. Това е за сега. Беше малко такова като извънредно седно и айде. Здравейте, приятели! Ние с моето малко братовчетче сме в спа комплекс Свети Георги. По принцип това се намира в Балдево. Аз ви казах в преди секунди, когато видяхте клипчето, че
че ще ходя в Созопол, но нямах време да ви снимам, затова сега ще ви снимам как ще си прекараме в Свети Георги. Първото, което ще ви покажем е рум-тур на стаята. Нека да започнем. Хора, вижте, ето това е главната спалня. Тук си има легло за малкото ми братче, тук за мене, тук си имаме масичка, с която си имаме плодове. Там се намира банята. Нека да ви я покажа. Ето тук има и душ кабина. Да, той говори на чужд език. Айде! След това продължаваме натам. Тук сме си разтоварили багажа. Тук има бюро, върху което си слагаме козметиката, на брат ми храната. Също така, нещото, което ми направи изключително голямо впечатление, е, че от хотела си дават подаръци за децата. Вижте сега. Значи на мен са ми подарили такава книжка и тези чехли. Тук с една бомбона и шампуан и душ гел. А на брат ми също шампуан и душ гел с памперс, мокри кърпички и пелена. Ето това общо взето е стаята. И ще се видим след малко. Хора, ние ще се оправиме с него, тъй като нашите родители вече отидоха на вечеря. Ние сега ще се оправиме и ще отидеме да вечеряме и ще ви покажа всъщност какво и как и заведението на вечерята. Айде! И хора, ние тръгваме на вечеря в момента. Ето тук вижте, слизаме по стълбите. За жалост трябва да бъдем във вътрешната спа център част. Ето тук. Сега ще ви покажа. Ето тук. Там много лошо се изчупи главата. Не лошо се удари. Няма да сме там, защото е в ремонт. Ето вижте, ето тук. Ето там горе ни е терасата. Тук продължаваме напред. Тук в момента ето тук външния басейн, където утре ще плуваме. Тук е много голямо. Обаче тук имаше и такова, но сега явно нещо правя там вътре. Всъщност и аз не знам какво е, но сега нека да тръгваме и ще ви покажа точно на къде отиваме. Айде да отиваме. Ами добре, хора, ще се включа, когато ни дойде храната. За сега това. Хора, сега вечеряхме и сега ще отидем до детския кът, но първо трябва да отида до количката, за да мога да взема някакви неща, да се напръскаме за комарите. Хора, сега тръгвам към площадката, която се намира там горе, където преди ви я показах. Сега ще отидем, ще ви покажа какво има. Също така, тук е вратовчетка ми. Ще ви покажа повече след малко. Хора, и тук е. Нека да видим. Тук по едно време, когато бях малък, не много малък, 7-8 години бяхме тук и снимах ето TikTok точно на ето това фонтанче. В момента това видео го няма, но обаче можете да ме последвате в TikTok профила Влог Парапълнов. Също така може да се абонирате и за този канал в YouTube и да ударите камбаната. Сега аз трябва да намеря братовчетка ми и братовчеда и ще се видим след малко. Така, хора, се влизаме ето го в детския кът, спа комплекс Свети Георги. Тук има много готини неща. Има си игрище, батути, такива гейминг. Ето вижте сега. Тук има някакъв динозавър. Може ли се тук при динозавър? Давай, ела тука. И ми е така и се забавлява някак си.
минавам. Тук си има пица, дърво, люки. След това тук си има батут. След това влизаме към гейминг периферията. Тук има също един много малък батут. Оу! Абе, от трамполине. Иска скача на батут. Ето тук има такива неща. Като цяло де. Как слузи? Тук много слузи. Ту работи. Ту работи, ама... Ела! Ком! Трябва да върва по него. Тук е братчетка ми. Дига се малко. Аз снимам в TikTok, чеш да я рекламирам, ама не си кажува профил. Се е запознала тук с някой момиче, но тя просто не си казва профил в TikTok. Сега ще ви покажа и на горното по-скоро какво има на игрището, защото си има специални игрища, нали, за футбол. Така горе-долу има две врати, една топка мисля, че има някъде. Сега ще ви покажа. Ето. Ето го. Не идвай, защото са пуснати пръскачките. Пръскачките. Ето тук. Тук е почистено, защото тук миналата година се търсих на топката. И тя е футбола. Я. Е това е общо взето. Чакайте да ви направя, да ви покажа, да ви бъде по-комфортно. Е там има. И общо взето, това е горе-долу един комплект, още не е малък. Хич даже. Направо си е много голям си е даже. Чакайте само да оправя камерата. Нали, видяхте, че колко ни е хубава и стаята. Ние принцип не сме за първа година тук, но все пак супер яко. Има си фонтанче, но ако работеше, ще мисля, ако следеше, много по-добре ще да бъде. Да, там. Сега ще ви покажа и тук. Тук нещо се строи. Аз ви показах преди, но нека пак да ви покажа. Ето тук. Явно ще има някакво продължение. И е опа, всичко на там. Е там, зад тези храсти ние вечеряхме. За хотела, нали, се пуска и обяд и вечеря е предоставена само закуската, което е блокмас, едно да си избирате дадената храна. Сега малко ще се позабавляваме тук и ще видим какво ще правим. Тя братовчетка ми занимава с някои момиче, както ви казах още преди. Но нека да я видим какво прави. Сега, приятели, пусна на люкта, да не мине времето. Той се люля на люка, яко е скърцащо. И това може би ще се махна от люкта. Доста скърца. Не мога да слеза от нея. Да, това ще ви покажа. След това мога да слеза и на люк. Аз също така забравих да ви кажа, че има и боулинг. Това са мини боулинг, да си наредиш там кеглите и да мериш топчета. Ком? Значи са хора, нека накрая тръгнаме от тия скърцащи люки. Да, там също е спа комплекс Божи име, мисля, че се казваше. Има не много голям паркинг, но пак става за нещо.
Еми хора, ние се сме с братовчетка ми. И с братчет ми. Първо на 4 да допълня. Сърця и после ще снимам на това сърце. И сега ще отидем да вземем ключ от стаята, че си влезем в стаята малко, ще видим какво ще приеме. Въпреки, че нищо не съм си взел между да игра нещо, карти, такива неща. Поздравления, освен утре да взема с мен. Еми, че е добре. Да, е тук утре. Внимавай да не паднеш в басейн. Тя майка му не го пуска тук в големия. Майка му си само в малките. Че е наш с брачет ми Ивайло Бари. Да, брачет ми Ивайло да падне в големия басейн. Ай! Той пак ще падне в това. Пей тук е тия скали, една ще си скачам и е така си чуснах главата в тия бетонните скали отгоре. Гледай го сега как ми бега. Гледай го сега. Гледай го сега. Стоп, айде. Тиктокърката да си каже профила, да може да я рекламираме, да я направим добро. Трябва да разсмеем, бе. Лади махите Мога, смешно ми е. Смешно ми е. Лади махите. Спирала да начам това. Ай, сега отивай. Не, няма. Без спирала ще нямаш. Опен. Това е песната. Че ме... Бах ти жигата. На. Тук няма и чуба светлина. Наверно няма уба светлина тук в тази. Ще се отърби още първия ден. Еми, че се утре пъта. Ще да ви покажа се. Люде. Ти къде ще спиш между другото? Не знам дека ми падне. Може е тук. Там ще се побереш. На диванчето, освен, че го имаме Падингтон ме Това е точите. къс място. Прави къс място. Ами така е да прави къс място. Така е то. И се не знам, защо да ви снимам. Така искам да пишете в коментарите, да дадете идея, ще да качвам. Оти тотално нямам. И може утре да продължим, ако се не се сета нещо. Да, И но сега така. ми трябваше да мога. А tu и е Лади. Ма първо питай.